И здравейте на всички, които гледат това видео. Днеска играем на играта I'm Scared. Не съм сигурен дали трябваше да я почна, защото толкова много ще ме стреска. Бих гледал едни клипове на Босайде, които просто ме ужасиха. I need her is open to open it. Чакай, как пълни глупости говоря не са. Просто съм малко неконцентриран. Little key. Ох, добре, да почваме. Не, всъщност не почваме. Да видим какво има в шкафа. О, не. О, не. Сега идва стресно. Ще вървя така малко по малко, че толкова ме страх, че просто ще се пукна. Страх. Добре, малко по малко да варим. О, пак чувам някакъв звук, ще намаля клавиатурата. Не искам да чувам никакви звуци. Особено докато игра най-страшната игра, където съм виждал. Ходи бавничко. Бавно. Заключено. Добре, значи да видим тая тук. Книги. Нещо тук. Само да не дойде да ме стреснеш, ей. Че тогава ще те пляскам. Мале, много ме е страх. Къде? О, ето го лицето, бе. Здрасти! Дано не ни гони. Не, няма да излизам. Това беше за този клип. Съжалявам, много ме е страх от тази игра. Пръщи се. Корема ми ще пукне. Чао!